Здравейте, аз съм Иван Стоянов от IT Community и това е урок номер 2 от поредицата Елементи за веб дизайн. В този урок ще ви покажа как да си направите елементарен Information Box. Нека да започваме. Правим нов документ с широчина 800 пиксела и височина 600 пиксела. За фон слагам бял цвят. Правим си нов layer и избираме Rounded Rectangle Tool. Така, за широчина избираме 260 пиксела и 42 пиксела за височина. Нека сега да го стилизираме. За цвят съм избрал нещо средно между оранжево и червено. Така, opacity на 95%. Слагаме и патърн. Ето този. Всеки го има в Photoshop си, така че няма смисъл да го търсите в интернет. Така. На Blend Mode избираме Overlay и Normal. Вижте как е. Това е с Overlay. Разлика почти няма, така че всъщност може така нормал да си е. Всъщност. Така. Ще сложим и Drop Shadow. На Blend Mode слагаме Normal и цвят кажем това. На дистанция слагаме 1 пиксел, на size 3 пиксела. Така. Правим си нов layer и нека да сложим текст. Нека да е 18 пиксела. Crisp или Sharp. Къде е Sharp? Така. Забравих. Шрифта е този. Така. С помощта на стрелкичките преместваме текста малко по-надолу. И с помощта на Ctrl и J от клавиатурата копираме този леер. Така. Копираният леер го поставяме под оригиналния. С помощта на стрелкичките отново един път нагоре и един път наляво преместваме. Цвят ще бъде ето този. И виждате как се получи ефекта на вдлъбнатост. Така му към аз. И доста често го използвам. Така. Отиваме на леера с бокса и избираме Marquee Tool, за да направим ето тези долните ъгли да се прави. Тоест ще изрежем малко от нашата кутийка. С гумичката ще изтрием и много да центрираме нашия текст. Така. Правим си нов layer. Избираме Rectangle Tool. И правим нов бокс. Така. Нека и него да стилизираме.
Но преди това 260 пиксела на 280 пиксела. Така. За цвят ще сложим тъмно сиво. И нека още малко ефекти да сложим. Един Outer Glow да му сложим. На Blend Mode слагаме Normal. Opacity 100%. За цвят 6 осмици. Така. На техник Softer приемем 50% и Size 3. Така. Този големия бокс ще го сложим под този малкия в леерите, за да се забелязва Drop Shadow. Така. Правим си нов леер, който ще сложим една иконка, която съм избрал. Тя е примерна, така че може да сложите каквато вие искате. Ще оставя и линк за сваляне в описанието на урока. Така. В този леер, който направихме, ще сложим текст. Новите версии на Photoshop вече предлагат примерния текст, така че ако разполагате с най-новите версии, може да го използвате, нали, докато го направите. Всъщност не знам защо го изтривам, така че го направим наново. Така. Бяло подравняване. Нормал. Бял цвят на текста. Така. Значи шрифт Tacoma. 10 поинта или пункта или не знам как му викате. От тук на Non и ляво подравнен. И както казах вече за примерния текст, ще използвам него. Така. Нека малко да ги подравним. Така. Сега ще направим разделителна линия, или аз се наричам Dashed Box. Избираме Line Tool и настрой слагаме тук, а не на Non. Всъщност, да, един пункт или point трябва да е широк. И задържаме Shift и правим правата черта. Много 260 пиксела да е широка и ето виждате, че е пунктирана. Ще сложим за цвят да е нещо светло-сиво. Примерно нещо такова или примерно на друго сиво, примерно по-тъмно, както желаете. Така. Сега тези трите слоя ги копираме с
задържаме Shift, маркираме трите слоя и с помощта на Ctrl и J ги копираме. С стрелкичките ги преместваме надолу. Ето така. Копираме ги още един път. И ето. Всъщност, ако ги приближим малко, ще има място за още едни. Така. В момента ги правя на око, така че може да не са много подравнени. Така. Премахваме тази последната черта. И даже малко ще направим по-голям бокса. Някой друг пиксел по-дълъг. Да кажем, некъде 290. Така. Строим този леер. И както знаете, по повечето сайтове виждате как се разтягат тези боксове. И сега ще сложим, нали, такава опция. За целта ще с текст ще сложим това разширяване и слагаме 3 точки. Което е, нали, най-лесният начин, който, нали, да се получи този ефект. И да кажем 18. Така. Даже може по-големи. Примерно така. Да, центрирани са. И това е. Надявам се да ви е харесал урока. Както виждате, е много лесно и за 2 минути може да се го направите. Ефектите, които съм използвал, поне повечето от тях, в миналият урок съм обяснявал за какво служат. Така че изгледайте първо него, за да разберете тези ефекти и настройки, така да го кажа, за какво са. И това беше от мен. Надявам се да ви е харесал урока и до скоро!